Обичам Бог и много мразя несправедливостта. Баща ми винаги е бил несправедлив с мен. Имам чувството, че ме мрази. А майка ми не се интересува от мен. И двамата ги виня, че са ме изоставили и са се оженили за други хора. Ще ми се да имах дом с нежни баща и майка. Българската национална телевизия представя детския документален филм «Забравеният». Казвам се Ахмед Едреес и съм на 12 години. Омръзна ми да ме бият и обиждат. И затова избягах. Дойдох тук в село Ал-Амал, след като 3 години прекарах на улицата. Не знам къде съм роден, защото ме отглеждаше баба ми. Отначало мислех, че тя ми е майка, но по-късно разбрах, че ми е баба. Татко много ме плаши. Веднъж ме биеше и ме блъсна на пода, а аз станах и избягах. Мечтаях да имам криле, за да мога да летя, ако някой се опита да ме бие. Казах на леля си, че искам да се видя с майка. Тя ме заведе при нея, аз я прегърнах и казах колко много ми липсва. Тя ми отвърна, че не мога да остана при нея. Когато се връщах, плачех и реших да живея на улицата. Писнало ми е от всички. Отидох на площад Рамзес. През първия ми ден на улицата много се страхувах, че ще ме бият. Уморих се да обикалям изграда. Нямаше къде да отседна. Нямаше храна. Нямаше нищо. Обикалях улиците, защото исках да опозная мястото. Намерих едно кафене и седнах в него. Пред кафенето видях сграда. Потърсих върху какво да спя. Намерих един кашон и го послах. До сутринта спах в сградата. Редовно спях там. Докато обикалях, ме спря един мъж и ме попита кой съм. Разказах му своята история. И той ми даде да продавам пакети с кърпички. Продадох ги и му спечелих доста пари. Той ми плащаше с 2 бутилки вода на ден. Аз ги пазех и си купих количка за влак. Намерих кашон и ми хрумна да продавам бутилките вода във влака, за да ги купуват пътниците. Понякога продавах кърпички. Друг път просех. Моят приятел ми каза да продавам кърпички, но беше време за обедната молитва. Казах му първо да се помолим на Бога, да ни помогне да спечелим още пари. Заведох го в джамията и се помолихме. Помолих Бог да ми помогне да спечели още пари. Бог е велик, Бог е велик, Бог е велик. Моля те, Господи, прости на мен и на моите родители. Бог ще ми позволи да се върна при тях и ще ни прости. Докато продавах кърпички в автобуса, паднах. Автобусът щеше да ми премаже крака, затова реших да продавам в метрото. Веднъж продавах кърпички в метрото и ме видя един полицай. Той ми каза, че ще ме заведе вкъщи. Разбира се, аз не исках да се върна при баща си. Затова им дадох, вместо неговото, някакво фалшиво име. Казах им, че се казвам Ахмед Хамада. Дадох им обаче верния адрес, предполагайки, че баща ми ще каже, че няма там такъв човек. Всъщност,
Той каза, че няма син. Често си мисля да каже на баща ми да ме остави да ме вземат други хора. Улиците не са безопасно място за живеене. Има деца, които пушат цигари. Други деца са пристрастени към дрогата. Аз съм опитвал цигари. После чух за асоциацията и отидох в село Аламал. Баща ми дойде и им даде свидетелството ми за раждане, като се съгласи да ме включат в списъка. Казах им, че искам да остана. И бях сигурен, че ако се опиташе да ме бие, асоциацията щеше да му попречи. Обичам асоциацията и всички хора там. Те винаги решават проблемите, с които се сблъсквам. Можеш да кажеш какво изпитваш. Понякога ми става толкова тъжно и имам чувството, че целият свят е против мене. Баща ми винаги ме наричаше с лоши имена. Аз винаги бях тъжен и почти непрекъснато плачех. Плачех сам на улицата и си мислех, дали му липсвам на баща ми. Тук ми харесва. Защото бъдещето ми ще е по-добро. Вкъщи бъдещето ми беше абсолютно несигурно. Ако се върна от дома, той пак ще ме бие. Ако се върна на улицата, животът ми пак ще се обърка. Тук ми е добре. Научавам много неща. Животът ми тук е различен от живота на улицата. Ахмед, това е дихателната система. Тази е на човек, който пуши, а тази на човек, който не пуши. Никога не съм имал добри приятели като тези тук. Сега имам много приятели на моята възраст, с които да играя. Искам да тръгна на училище и да завърша обучението си. Тук ще ми помогнат да тръгна на училище. Честит рожден ден! Честит рожден ден, Ахмед! Никога не съм празнувал този ден. Искам да ти кажа нещо. Реших да посетя баща ти и имам лоши новини. Отидохме при него, но той каза, че не може да се види с теб. Съжалявам, Ахмед. Последната сбирка се разбрахме да си имаме доверие и да се изправяме пред проблемите си. Определихме ясно проблемът. Следователно, ти трябва да се изправиш пред баща си. Обещай, че ще се опиташ да му простиш. Аз ще се опитам да му простя. Когато видя дете да върви, с родителите си се натъжавам. На тях им купуват всичко. Водят ги на панаир, а аз нямам кой да ме заведе там. А толкова много ми се иска да отида някой ден с родителите си.
Чуйте, господин Едреес. Дойдох днес да говорим за Ахмед и за лечението, което ще следваме. Нито с Бой, нито с Маркуч се възпитават добри синове. Ние не бяхме хубаво семейство още от начало. И истинската причина беше майка им. Аз бях 3 години в затвора. Какво искаш да кажеш на баща си? Аз се разстройвам, когато ми крещят. Трябва да те наказвам, когато направиш нещо лошо. Когато не работех, ти не ми даваше пари. Нито майка ми, нито мащехата се грижаха за мен. Затова аз се разведох с Нагат, нали? Ти се разведе, за да се ожениш за Надя. Никога не сме излизали като семейство. Трябва много да работя, за да печеля пари. Аз не съм взел парите на този човек. Той ми ги даде да му купя цигари. Трябва да ми вярвате. Когато ти ме биеше, обикновенно се сдобряваше с мен. Но после спря да го правиш. И разбрах, че не ме обичаш. Чувствам, че не ме обичаш. Моля те, кажи ми. Наистина ли мислиш така? Ако е така, защо да се занимавам с теб? Аз не съм лош баща. Ще увеличим посещенията, докато постепенно всичко се нормализира. Искам той да остане при мен завинаги. Синът ви е добро момче. Ако го приемете, вие отново можете да бъдете семейство. Мислиш ли? Аз се опитвам да се поправя и да стана добро и послушно момче. Мислиш ли, че на баща ти може да се прости за стореното? Да, може. Добро, момче. Ти още обичаш баща си и искаш да живееш с него, но трябва да му простиш. Мога да се върна при него, но той може пак да ме набие. Казахме ти, че го накарахме да разбере, че се е държал лошо. Готов ли си да забравиш за миналото? Да. В зависимост от какво? От факта, че ще сме в добри отношения. Ще му простя, защото го обичам. И много ми липсва. На баща ми трябва да му се прости. Върви в мир. Днес сме тук, за да ви кажем, че Ахмед се промени. Знам, че ситуацията е трудна, но искаме да се гордеете с него. Той вече е добро момче. Хайде, Ахмед, целуни баща си. Искаме той да остане с нас от сега нататък. Бог да ви благослови и да ви помага да се грижите за него. Да живее Египет! Да живее Египет! Да живее Египет! Сега имам чувството, че целият свят ме обича. И че аз обичам целия свят. Гледахте египетския документален филм «Забравеният». Филмът е подготвен за излъчване от екип на главна редакция «Детски и младежки програми».